Български по Ever After High и за това видеото е ново и хубаво и интересно. И както новото видео на Байван и Спаска, може би, че всичкото е нов. Видеото на Ever After High може да бъде филмът от Netflix. И с катинара на сърцето уча аз български език. И там някъде може да уча за това. И тука по Ever After High филмът се качи у Netflix на 17 ноември. И тука в 17 ноември 2026 година се качва в Netflix. Нека как ситуацията да дойде и за това новото видео по Ever After High е качено. Нека да видим нещо с дрона или камерата или фотоапарата. И за това се повдига нещо. Чао!